серия, в която ще стискаме палци на Рая Димитрова в четвърти коридор. Последна шеста серия на 100 метра. Рая Димитрова с цатуката на Константин Миланов. В първи коридор Оливия Каспичак от Полша, второто европейското първенство, смесената щафета на Полша 17,60 Личе, Палерини от Италия 17,47, Мел Ботел от Монако. Ето я Рая Димитрова 17,67 през този сезон, Селина Стетлер от Швейцария, Ане Бьокер с 11,40 през сезона. Да пожелаем успех на Рая Димитрова с цатука на столичния клуб Свети Георги. Стискаме палци в сложна компания, но Рая също има своите шансове при едно добро бягане, каквото очакваме от нея. Добро начало за Рая Димитрова и за Селина Стетлер. Аличе Палярини с голяма преднина пред останалите. Разкомпромисна спрямо своите съпернички. Голяма ножица отвори спрямо останалите. 11,68 за Ане Бьокер и двете състезателки от топ 10 показаха добри резултати. Лаура Мартинес с 11,78. $11,94 за Оливия Каспчак и 12,02 за Рая Димитрова. Сега тук вече тези 12,02 до голяма степен зависят хилядните, които делят Клара Кадерова и Рая Димитрова. Ще имаме ли втора българка на полуфиналите? Предстои да разберем.